искам да снимам. Дискриминацията на максимум, за да си не мислите, че си играеш с това копче, в което може да се включва като дискриминацията. В момента е включена. Няма сигнал. Взимаме монетката. Оставяме. Дискриминацията си е на максимум. Включена. Пускаме да опитваме. Реално на ход. Опа. Ако минем бавно. Дискриминацията не сме я пипали. Това е.